Здравейте, приятели, и от нас екипът на BG Car Audio. Днес имаме S-класа W221 Facelift. Колата е внос от Канада. На колата монтирахме CarPlay, естествено най-доброто, на марката Mr. 12 волта. Въртане в момента, бутона радио, оригиналното радио. Искаме да избереме CarPlay, трябва да отидем на видео и директно тръгва CarPlay. Без никакви допълнителни движения, както са по-евтините CarPlay, когато минават през AUX входа. При тях трябва първо да избереш AUX входа, след това да задържиш бутон Navi или радио, няма значение, зависимост от китайския CarPlay. Тук само с едно движение си избираме режима на CarPlay. И иновативното, на режим CarPlay имаме визуализация на климатроника. Достъп до любимите приложения. Запазва си оригиналния дисплей. Сигнал влиза по оптика. Качеството е топ на ниво. Колата е с Harman Kardon музика. Това е от нас, приятели. Ако желаете и вашата кола да се здобие с такава екстра, телефона 038 24 7575, сайта bgcaraudio.com. Моля, звънете на телефон директно. Нямам време да чета коментарите и да отговарям на всеки по-отделно. Когато мога го правя, но не се сърдете. И така, от нас до нови срещи!